Humble Monthly ви предлагат игри за над $100 на цена от само 12. Този месец получавате The Long Dark, Quantum Break и Dawn of War, като в края на месеца ще получите още много игри, както виждате от предишните месеци. Линка е в описанието на клипа, където ще намерите и втори линк към раздаване на няколко готини игри. Здравейте всички и добре дошли на този епизод на Нека играем The Binding of Eden. Нека да видим какъв късмет ще имаме днес и дали ще е както последния път. What the fuck е това? Имам... не... върткаше камъни май? Йоп. Не, имам най-гадния предмет. Пъкнато сърце. Не, сърцето. Не помня сърцето, болеше ли го от тия врати? Оп, въобще. Сега, проблема ми в тоя рън, знаете ли кафе? Чакайте ви покажа най-якия. Ето вижте, това е най-якия сид. 9КМЦ, АТГС. С други думи, преведено от ISXK, значи бах ти гадния рън. Поне сърцето ми позволява да влизам в тия стаи без да ям дамаж. Което е хубаво. Другия проблем е, че това сърце е супер трудно за спасяване. То много го мразя. Идеята е, че те не могат да ме удрят мен вече, обаче ударят ли това сърце, което имам аз. Болката е истинска. Срещам болката в сърцето си. Буквално сърцето ми е изкарано от тялото ми. Хайде тук мъж бъже, ще се получи нещо интересно. Ноп, напълно нищо интересно не се получи. Какво се случва тук? Паразитченце. Сега сълзите ми се развояват, когато оцелят нещо. Живота е хубав. Да се забравиш депресията. Ти се виждаш в... Ето къде ти е. Ето тук ти е Ника. Виждаш ли го? Точно на веждите ми в момента, така че да. В клипа се споко. Трябва да ми кажеш името в клип за... О! Това беше толкова нинджа. Толкова гадно нинджа изпълнение. Мисля, че с този предмет има неща, които може да постигнем, които са опнати. Май мога да залагам в машините. Не за да залагам и да спродавам хелта безкрайно в момента. Това значи безкрайни пари. Тига да намеря такава машина. Поне аз така помня. Чао. Знам, че там има... Ето, видяхте ли? Тъй като сърцето изостава зад мен и някакъв път е много лесно да го ударят. Тежка игра. Да, поне пин. Да, ще мога да избегна пин. Умри пин. Максал така. Воу. Но. Гнило месо. А, тъпа идея ли беше? Най-вероятно да. И тук имаше син камък, принцип. Да, тук не мога да изкарам май нещо ценно. Ужас! Ай си ходим. Ух, това ще е труден рън. Не съм свикнал да играя с това сърце! Преди в един рън с сърцето и машина за сърца ти ступи играта. Можно е да. Само да се влезна тук като първия пич. Да намеря и това, което е тъпо нещо. What the fuck? Защо? Защо бивам наказан така игра? С какво съм заслужил? Нима вярата ми в сатана не е достатъчно силна? Чакай ти малко, че съм много концентриран. Толкова ме удари. Всъщност, какво стане ако ме удари? Нищо няма стане. Вече този етаж съм пресейтан, тъй че... Може би ако му взема... Ох, добре. Бабо. Откакто го направиха да... Фак! Да изстрява бримстоуна се потъгал... Оп, съгласен съм на това и на това. Мерси много, чао. И е сега тук правим така. Та бомба ще остане завинаги, тук няма да гръмне. Това е най-лошото нещо, което може да случи с една бомба. А знаете чат, да не гръмне никога. Да угасне фитила. Уф, това ще е потно. Няма значение. Всичко е точно. Защото вчера прави кекс. What the fuck, man? Оуш! А как да го оцеля сега? Точно така. Браво, цели го. Аз съм про. MLG. Окей. Вярвах, че мога, но явно мога. Така, то предмет. Може да го използвам в тази стая да се въртна камъните в други неща. Мога ли да въртна нормален камък в син камък? Това ще е интересно. Съквартирантите пукат дота в момента, ако се чудите. Тук ли идват тия викове в далечината? Бърто малко пичи, гош не бъде в момента съм супер концентриран, не знам що. Ето затова съм концентриран. Да хърбет. Това ще ме прати в шопа, нали?
Кога ще има дебанинг в Isaac? Before Rebirth? Не знам. Какво правиш и D20? Врътка камъните в стаята. Което звучи точно както си го представяш. Место на врътка камъните в стаята. Добре, на този етаж вече не ми покажа дали ще я пресетам, защото вече отидах. Еле, покажи се пак. Моля се, човек. Ти макар да влезам тук. Страх бе, човек. What the fuck, бе? Добре. И мисля, че ако дойде тук, мога да направя така. Скабада, скадубъл, your poop is now on the door. Нали така беше? Не знам този предмет, често казвам. Какво мисля за него, ако трябва да съм честен? Нищо. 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 Защо не играеш Dota? Не мисля да играе Dota в последно време просто. Пък и другите, че много малко хора се кефят на Dota. Играта е доста напрегната също, доста бавна. Може би бих играл модове на Dota. Има модове от типа на... Да, става краят. Оскърс. Иначе да. О! Господи, защо? Кое е това? Shielded Tears са това? Махайте се от тука. Оу е! Shielded Tears, бича с вече сълзите ми са вкусни бомбонки, които спират сълзи. Ай да, за Dota говорих, че има някакви модове от типа на Dota Imba, ако ги знаете. Бих разцъкал тях, изглеждат ми интересни. Dota Imba-та са... Аз съм цъкал някакъв пъти Dota Imba-та, ама някакви такива модове бих цъкал. А не нормалната игра сякаш. Ех, сега ще ме телепортираш тук, сериозно. Бурвинки днес ще има ли? Може да има, може да има бурвинки. Всъщност те бурвинките свършиха сега сезона на тиквата, бе. Трябва посях 400 тикви близо. Ух, сълзите ми. Ох, как му блокнах. Моите сълзи са по-хубе от твоите плюнки. Шоп. Дарал скадурал, Интересно. Интересно. Ще видим какво ще се случи. Е, се сбим с боса. Най-трудният бос в историята на Исък. Яйца? Да, ви даже не го виждате, той е скрит за лута. Той е големият тумор. Здраве, чат, здраве, готик, здраве, бро, мерси много за лута. Знам, че лутовете малко закрият, ама трябва да се еде чат, те понеса някакви стинки на ден. Тема какво са, папа? Че YouTube, яко демонетизация? Аз не съм правил клип за това, баят ютубър направиха. Аз реших да не правя, ама да. Почти всеки втори клип е демонетизиран. И трябва да... И тъпото е, че ти можеш да обжалваш монетизацията, обаче след като клипа стане на 1000 гледания, те ги одобряват след 3-4 дена, което значи... Че аз като кача един клип, ви го гледате. И вече хората като спрат да го гледат този клип, те тогава им пускат монетизацията и няма пари за банички. Аз изглеждам много фешън, бе, човек. Speed and range up. Вече изглежда много по-звукобен. Пепце. Еми коста така. Найн! Знаеш ко? Я! Не найн. Я, чекай всъщност. Взема. Шиндеру. О, Шиндеру наистина. Мане. Исуска, смили се над душата ми. Fuck you, Исуска, не биеш така да правиш. О! Яху! Нани? Трябва ми така емотикон. Нани? Качваш клип, правиш го частен, обжалваш го и като е готово го пускаш на публичен. Аз като го пусна на публичен, тогава го... Тогава го демонетизират. Не, кога те... Unlisted. Ще си взема карта. The World, специално за този етаж е така. Поменът на бе! Криското едно се абонира, ми рисунало бро с Twitch Prime. Жив и здрав, ти си първия съб за днес. Аз не съм сериозно от сесията всъщност. Тук трябваше да е, това трябваше да е едно в момента, ама сега ще стане 3, няма значение. Няма значение, ти си първия съб за днес, обичам тъв. Фак чат! Ми рисунало за подкрепата бро. Оценявам го, мишката ми тук ще огасна, надявам се, че е добре. Ще се просто огасна. И пак ми рисунало криското едно.
Надявам се, че такива в стрима и моите професионални рънове на дебанинга файса, където аз 100% не умирам. 100% аз не умирам, ни най-малко дори. Даже не съм се и замислял да умирам. Уху! Оу, шит, имаме проблемче. Шалките ми... Ааа, камон, мен! У, давай, Добре, оцелиха ме и страх 5 стинки, струваш се. Оцелиха ме, пак и пуснах една стинка, струваш се, нарочно го направих чат. Всичкото е план, част от моят план. Много ми е трудно да се справя с това сърце. Сега, просто не съм свикнал. Трудно ми е да запомня просто, че факъния ми хитбокс са сурния половин метър зад мен. Има един предмет лиш. Каишка. Знаете ли, че тя му хитят летят, мога да ги убитя. Гледайте какво стана. Рип. Червена гъба. Ако беше червена гъба, ще аз съм просто господ. Бог пророк, ама не съм. Дежавос. Ужас. Не съм сложил GTX-а, ще го слагам утре. Това е една от причините, която няма да стримам. Поради която няма да стримам, че ще слагаме нова видеокарта на компютъра и ще трябва да сменяме драйвери, настройки, глупости. И те ще отнеме малко време. И освен това утре съм на рожден ден и нали няма как да стримвам, да кажа на секвертранци. Бро, няма долу на рождения ден, тъй че петък вечер са отделя... Петък вечер са от... Не са отделя, ми да. Няма да има петък вечер за жалост. Може да има събота вечер. С Габинка. Шит, копиш така. Готика, по-да съм махни ми бана, защото вчера Габи ме бана и... Ми казах да си ходят... Огоняваше в правилата. Ще видим. Вчера имаше някои хора, писах ти много прости на Габи, тъй че. Някога смятам, че се заслужавате бана. А тя предупреди, че ще банва, бе. Иначе да, може да... Споко, споко. Ще изнинджим бана после. Това ще забрави. Ама не сега. Не веднага. Сега искам да изкарам някаква червена гъба. Моля ти се, игра, дай ми червена гъба. Знам, че искаш. Дай ми хапче за сила. Уау, защо бе? Това е най-опасното лайно в Европа. Уау, толкова фарм за нищо ли е? Колко съм зле. Но е зле положението, що мрова за лайна. И предмета, който намерих, беше кирка, нали? Ужас. А това сърце, сега, ме интересно, сърцето като лети, то умира ли от война по земята? Толкова има кръв по земята, о-о, Макс, не, това е много хубава стая, тъй че, скарай се просто, махни се. Къш, къш! Теглата. Ай, къде сме синти камъни, че аз съм сел син камък, не сме виждали малко 40 години, е? Това вярно ли според вас? Влизахме тук, но да? О, шет, лари. Стана дума за сини камъни. Уху! What the fuck? Чакай малко, главата! Главата се раздвои като се взриви, какво? Главата, която фърлих, се раздвои при удара. Сериозно ли това се случи току-що? Аз това ли забелязах? What the fuck? Аз трябва да съм начин много внимателен. Може да се взриви всеки момент, така ли? Това ли ми на... Това ли искате ми кажете чат? Оу-оу. Гъбки. Къде е Габи? Няма я. Габинка в момента... Те извея като готвачка. Прави усен ориз за мене. Пиле с ориз. Да имам протеинче да стана яка батка. Скоро... О, фак! Ставам фитнес влогър. Обещавам. Стана яка батка с 120 кг само мускули тук шком. Йо, някакъв донит. Фак, чакайте сега, гледайте каква е схемата. Искам само да разбера. Това верно ли е? Главата, която фърлям, се развоява на две по-малки сълзи, които летят и гърмят. Оооо, кидоки. Вау. Това няма се струва, чат. Това няма се струва. Това няма се струва, усещам го. Това не се струваше, чат. Аз го усещам. Въпреки, че две бомби за ключ. Струва си. Имам главата тъй, че мога да взривявам неща. Не ми трябва толкова бомби. Ще има ли клип как слагаш видеокартата в YouTube? Често казвам, но не мисля да правя такъв клип. Не знам на кой ще ме е толкова интересно да гледа нещо такова. Всякакво имаме тук. Имаме ей това нещо, което май спамваше тринкети и е то кашон. Moving box, това беше тъпо. Това кашон е пълен шит, го купих, но съм тъп. Си купя хапчета да се надрусам, тъй като съм се депресирал от тоя рън и късмета ми ще стане на минус 1,12. Живота, това какво е? И си купя още един дъл-уърл, тако да ви кажа, че живота е хубав, скам се обеса. Купих си още един дъл-уърл, дъл-уърл. Тоя срън днеска направо ме отказа от живота, чата, аз не знам. Искам вкъщи! Мама, помогни ми. Ау!
Ау, два пъти. Но, но. Тук е отгубя. Поне имам пари. Поне съм rich bitch. I tried so hard and got so far. Това е новата видеокарта 1080. На MSI Armor Edition, нали така беше? Вече да, има я в Instagram. Можете да видите, постнал съм се си офис нея. Бях още рано. Рано станал, нали, тък му пробуден от куриера. Ето какво имаше? Shit. Има, пълен shit. Аз се изгубих. Готика певец. Да, това трябва да е най-жалкото пеене някога, защото той рън е толкова жалък. Направо ме е тежко, изпотих са чатра. Дадете, то пос рън е от тези дете им викам, потни рън е. Това едно сега, ако няма вътре един полифимас. Еко ви как. Аз когато вземам тази батерия, защото не ми пука. Аз тръгвам. Не се тръгвам, защото не знам къде съм, аз се изгубих. Помощ, викайте полицията, то се изгуби. Добре, аз съм наистина изгубен. Надясно тук. А, да, тук са гъбите, значи тук надясно. 100% е тук път. Тук нагоре, тук има някакви летящи глави. Ужас! Летящи глави в мазето. Трябва да се вземате не такива, има лепки, не знаете за мухите. И те същите. Те се лепят на тях. И трябва да заключваме мазето, защото влизат някакви хора да се ръдат. Смърт, бац! Смърт! Ей, ти си много здрав, е! Не умира от смърт! Линка за Уц, взима с удивителна... О! Удивителна Уц! Ключ! Як! О, това ще е як бос. Уху! Много се радвам, че ми се падна този бос. Този бос е супер лесен. Най-лесният бос някога. Най-лесният бос някога. Оле мая. Ах ти лесният бос. Право не мога се оправя. О, това е лесен бос. Мале колко е лесен. Ау! Това се струваше от всякъде. Fucking word. Толкова много пари. За половинствено сърце. Давам от всякъде. Хелт, бебци! Сейтан, защо си такъв бе брат? Защо днеска всички си против мене? Мислех, че сме приятели. Добре, продавам си го. Това и си хоря. Чао. Весело има рожден ден, да. Весело има рожден ден. Ай, Саксанур, как му пада пишката. Това е много тъжно. Луц. Чакай, о! Някой каза, че точно ме е гледал, окей? Точно ти гледах якия камикад за рън на Айсек, смисъл, what the fuck, как подява ли те Айсек е добър? Някой чуе. Това беше бахти опнатия рън. Заслужавам този рън след последния, съгласен съм. Ако не сте гледали последния рън, горе в дясно, ако гледате това в YouTube, разбира се, ако не сте гледали последния рън, горе в дясно, удивителната би трябвало да води към пълния плейлист. Където може да се го пуснете и да го изгледате целия. Мисля, че... Колко часа е целият плейлист? Някой може ли на един дъх да седне и изгледа целия плейлист? Той ще умре, бе. Той ще умре. Това ще от тия хора, дето са умрели пред компютъра, сигурен съм. Това е сигурно някакъв 200 часа. И той между другото все още остава най-гледания плейлист. Като си говорим, не знам що. Явно хората, които гледат Айсек, ползват плейлиста, слава богу. Аз се занимавам толкова време да ги правя. Анче, но с кефа, че ми се падна Shield Tears и тоя. Паразита, дето се раздвояват сълзите, защото... Те са доста редки предмети, но рядко се парат. Радвам, като ги виждам. Дай да ме научи как да качваш джибулки. Аз сега осъзнавам, че дори на този етаж съм прокалнат. О, what the fuck? То черви е много мръщна. Дори осъзнавам, че и на този етаж имам кърс, за да не виждам. Така че вече два пъти играта ме прецаква с моята The World карта. Мисъл, то рън... Знаеш какво, факайте са, писате ми от вас. Една бомба ще ви фърля, една глава. Трябваше да взема това, трябваше да взема батерията. О, стига уче, как мина е, защо е, дай ми си на сърце. Искам магазин с черна свещ. What the fuck, man? Бомба, ето тук сега 100% тайна, стая човек.
Да викам ли попа тука със светената вода? О, викай попа! Викай попа, господи! Къде си? Къде ми сърцето? Сърцето ми е скрито в бебето ми. Помощ, попе, къде си? Попе, литургията. Искам тамян. Искам с вода да ма плискаш, светена. Какво се случва тука, господи? Да, стая не съм я виждал никога. Точно къде стана дума за господи. Ай се хоря, чао. Казвам се от живота. Ако ме ударят веднъж, си изгубя жалкия шанс за Devil Room. Така че всичко е наред. Всичко е наред, чат. Не сте ли гледали? Как беше? Bad Boys ли беше филма? Лоша момчета. Лоши кингета, не помня вече. Лоши кифтета. Кой е тази раница, бе? Взех тениската на лайфа от Сандиха, бе. Радвам се, че е кефи, бро. Това ще го въртна тогава, може да ми се падне нещо по-опното. Това ми даваше повече. Какво беше, бе? Goodie bag. Това ли беше? Ма ударя да се спамват неща. Не, аз не съм готика зомби, не бе, давайте там носа ми чете неща. Бебе. Окей. Виждам бъдеще, ама то... Аз няма колко много да се опна с това. Ръдни, честно казано. Ако не намеря някаква мега опната карта. Не знам, що взех в Diamonds. Оле мале, аз се изгубих. Ай там Рума, въобще намерихме ли го? Мисля, че не. Аз се изгубих. Лошо ми. Ще взема това в Diamonds, ако искам пари после. Експлозивната главня също беше хубава идея. Оу е, вижте, вече имам пари. Мога да почна да инвестирам. Биткоинове. Ох ти биткоина, колко ма яд. Колко ма яд за биткоиновете, чат. Колко биткоина съм продал? Ще аз съм милиардер, ще аз съм set for life. Хуца, хуца, това не се струваше, goddammit. Се, нямам ключ. Оу, шит, сега ще намеря item room, нямам ключ. Това не го мислих добре. Ключ игра. Ключ, моля, моля ключ. Не е фъгава. Еее, ключ. Оу, фак. Това гадната гъба ли беше, това хубавата гъба ли беше. Знаеш, кой взимаме, не ми пука. Damage up, speed down. Става, имам повече damage, живота ми е хубав. Аз си отивам с Богом, ми бе да ли хелт, найс. Йоп. Оле. Сега мога да направя така. I'm a rich bitch. I'm a fucking rich bitch. Здравей, войне, какво става, бро? Готик, постригал ли си се, бе? Не, косата ми е вързана от зе. Мисъл. Мога се пусна, ако искате. Гадиш, какво става? Е така. Реклама на шампан. Гарниер! Така красив ли съм вече? Кто? Вече съм, мисля, че с 55% по-грозен. Опа, е дошъл тайно, е блеснал така малко, но... Малко тамян, лукадю. Малко света вода. Да, ще ме накараш да се изтокам нас на... Аз от шопа... Чакай малко, чакай. Чеки малко. Аз ще отида на бързо до шопа. Цъки. Искам да си купя нещо. Имам пари. Сега има ръце тук. Ще взем. Ще взем. Аз съм тъп, може да си умножа парите още един път с тази батерия, ама... Това ви кажа, мозък. Такия. Оу, шит! Да, но да има сино сърце. Да, имаш парите, че.
Рискуваме ли? Тохо, бебе! Трябва ми батерия. Батерия помощ! Изпуснах луд, съжалявам, правих магии. Коти, помниш като бъгна играта? Ноп! Чакай, боса ли е тука? Боса ли е тука? Curse of the Lost. Добре, чат, мисля, че някъде по земята имаше батерия. Така ли е? Помните ли батерия, чат? Използвайте, ви сте Hive Mind от 154 човека, които могат да комуникират един с друг и да използват очите си. Имате към над 300 очи, тъй че надявам се, че сте... Ааа, кой е това? Как... Защо? Защо ме наказваш така, господи? Искам просто да си... О, колко съм... У, да, аз тук не трябваше да влизам, аз трябваше... Оп, това беше грешка. Грешка в моя живот. Не, вече им виждам хелта. О, добре, спасих се. Shielded tears, bitch! Дължите ми са щит! Чо? О, не, защо? То продължавам да правя такива неща. Къде отивам, господи? Аз мога просто да играя. И... Бум! 48 стотинки! О, тук мога да взема ключа. Мрим... А така, сега. Хух! Замръзни муха. Хух! Фак, стига, човек! Кой ми откърти цяло сърце? Emergency contact help from above. А, нямам никаква идея, какво беше. О, да, сещам се какво беше. Fuck that shit. Хела, как е живота? Мирам. Мога да скупя бая неща от шопа се. Добре, добре, добре. Тоя рън започва нещо така бъгърско. Обаче факта, че нали сме без мап, много ма бави според мен, защото в момента се губя и не знам къде съм бил, къде не съм бил. Това не ми харесва въобще. Ох, чепър не мога да гледам. Да отидем направо в шопа, тогава и код купя, купя. Чакай. Питик, може да кажа, че ти е 5 заради рождения ми ден, нищо, че е утре. Не, човек, не мисля, че къде GTA 5 е. Пък не, аз кой GTA 5 предпочитам да цъкам с No Thanks, Vice и така нататък. Чакай, ця магазина не беше ли някъде надолу, бе? Оле, трябва да се почна с черта мапове. Това би решило проблема ми май много бързо. Не беше нас там някъде. Съп кит с костачик, бум си. Намери яра и чупи шигата. Оу е, бебе. Определено. Купо това. Чакай да направим така. Може да имам с 15 тинки повече, ако спре. Е, бебе. Ноу, бебе. Come on, бебе, ноу. Оу е, бебе. Чакай, тука са намалени винаги? What the fuck, аз това не го знаех. Епцио? Тараха два ключа. Добре, си ходим. Само трябва да намерим някаква карта. Добре ще е. Вземи хаос готик, никога! О, хаос колко ме е прицаквал. Да бия бос. Умри бос. Умри бос. А той, той беше такъв забавен, верно. Този ти ми сега са слово. Ей, стига бе! Какът му ударите, спамвам пари, бичес. Какво ти... Аф, забравям, че сърцето ми се драгва зад мене, бе, чат. Соп съм, това ви кажа. Поне Сейтън може би? Да, бе, 17% най... Аф, поне имам... Да, поне имам някой дечи ги цели. Хуууу! Два диаманта в шопа, what? Two of diamonds in the shop. Така ли стана? Аз не го ли използвах, бе? Не го ли използвах two of diamonds in the shop? Или? Може съм забрал.
Уф, това не мога да го пробия, въпреки че би влезнал. Ай, трябва да се нацедя на края ли? Ай, фак да чет. Сериозно ли спуснах това дама от съдъща? Аз май я купих веднъж, тя изчезна, поне аз така помня. Сериозно ли има още една? Може да има, аз съм разсеян днеска. Бяха два, бяха два. Може да купя начало още няколко неща, или да се запазя единия. Ама който не чете чата. Да, ти отдавна не съм се падали така два, сега ще ми дадеш ръката, нали? Искаме ли ръката? Искаме ли ръката? Мисля, че да. Лявата ръка. Да. Това прави по 400, интересно. The Chariot, бебе! Махи се от тука! Готи, какво правиш след тръна? Цъкам яки игри. Както всеки ден. Пепце. Добре. Ех, да имаше карта. Ех, котика, да не беше просто. Пак взел карта, сега може сме бъгнали играта вече, ама... Ей, гуна! Ани, тази игра не иска много карти ми иска. Чакай малко, защо не се реша проблема. Ей, че колко си дебел е. Тънтрака, тънтрлака! Тънтрца, тънтрца! Абе да изключа, абе го е... Императора. One makes you. Взема чарията. Си трябва щита. Йоп. Не отричам. Възможно е. Уоу. Аз върна стром цял щит смисъл. Те ми трябва само 5000 атак спида и живота е лесен. Трябва ще ставам голям. Recharge headset ми звучи много лошо, честно казано. Сега е време за научен експеримент. Дали ще бъгнем аудиото? Окей. 3 2 1 Фу! Sitting go H3. Сега би трябвало Да чуем аудиото след малко. Може би. Може би. Секунда. Това ще е най-бъгавия рън някога. Интересно. Добре, гледайте каква е схемата, гледайте как се прави. Е така. Как се прави един акаунт, вижда да има лута. Свързва се с лут. Дун-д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 ун
Имам чувство, че тая карта, дето ме прави безсмъртен, е по... ценна. Въпреки че аз минах цялото ниво, тъйджи. Не знам защо би го направил това, ама имам една идея. О, лишит, не си сметнах бомбите, аз съм от... Добре, както да, ето ще има бомба 100%. Ето къде е бомбата. Окей. Си сметнах малко бомбите. Днес съм много... Много съм... Не, да. Трябва да си лягаме и съм. Трябва да си лягам. Благодаря много, че гледахте. Аз си лягам. Бъгва улица и си... Нааа, ухо един път съм. Чек малко е. Какво имаш е тука всъщност? Как ти да е? Готик, ще играеш ли нещо друго? Никога. Никога повече няма да е. Има две бомби. А, добре. Решихме проблема с бомбите. Ига, надях се да ми даде пари. Прави 600 на лицето, интересно. Бъгва ли с някога PD и PD2? Бъгва ли сме се на нещо в PD2? Първото, което го направихме, не беше точно бък, трябва да сме честни. Да, въпросът е следния. Ако направи така... И се тръгна. Имам вече златни ключове и златни щитни. Мога ли да си фармя нивото? Стинки, мерси много за стинките, бро! Уху! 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 Мога ли да закупя нещо? Имаш ли нещо, което да се струва за 15 от магазина? Оу, шит, Justice! Искаме ли Justice? Justice Mesh е добра карта. Постоянно ще имам неща. Йоп, Justice смятам, че ще е добра инвестиция. Вие какво ще кажете в чат? Оу, я бебе Justice, it is best card in world. Сега искам ли щупения часовник или искам батерията и да се пусна Justice? Мене ще взема щупения часовник. Дун-дурурун-дун-дун-дун-дурурун. Той ще те гледам в Twitch TV, като се смениш ебане нет. Какво ти е станало с нета? Ужас. Готик, изгледахте всичките епизоди на Айсък. Тук ще качваш ли още? Разбира се. Щом ги гледате, значи ще ги качвам. Това ще еш да е по-хубаво да се падне по-рано. Мане, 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 бебе. Иначе, но ясно, че се кацвам. Кацвам. Ще кацвам, бебе. Аз ще кацвам, както никой не е кацвал. Ай, босът на хилядолетието, дали той ще бъде убит от Айсък и неговото фенерче и четворната му... Фак, шит. Ако ме ударя още на път, няма се го пропускам. Щатко ми се помежда. Уху, мисо! Имаме... Много гадни неща всъщност. Ще взема дагера, защото ме пази. Ай, фейт, протект сме. Планкарти Джестис може да щупиш играта, аз знам, аз съм чупил играта бая път. Мой клип, гледах мой съученик, той ме пита който взе, сега готика 47. Явам как мога да изглеждам. О, аз съм толкова добро, чисто момче, аз съм мръсно момче. Аз съм мръсно момче, аз съм чисто момче. Мога ли съм щастливо момче? I'm just a boy. I'm just a boy. I'm just a poor boy. I need no sympathy. Нали така, не мога да говоря даже днес кога. Симфати. Да, му симфати. Friends till the end, Lemon Party, Tears up, nice. Тя tears down. I'm drowsy, какво подявалите значи това? Нямам никаква идея какво подявалите изпих. Помощ, линейка. Затрових с хапои. По факт тъжих. Поне имаме хапче Tears up, което е хубаво нещо.
Justice. Реши имаме неща. Моля, имаме неща. Из батерията имам по няколко настая. Разпредам те. Чувствам, че къпе и пада гледаността. Хората бегат с купа и тукат оп. И тук бех аз. Виж ли? Катон беше котик. Ей, сега тоя гарен призрак ли е? И откъде, откъде си дошъл призрак? Това мази, а? Айде да не ма бримстониш в устата, може ли? Holy shit. Интересно. Интересно! Наистина, много интересно. Това бос го унищожихме. А им често, че не сме взели от към атаки и така нататък. Justice. А Justice не дава ли такива сърца, е? Justice. Justice, защо не даваш сини сърца? Може ли Justice да дава сини сърца? Възможно ли въобще? What the fuck? Колко ръце паднаха наведнъж? Какво беше това, бе, чат? Аз къде да ги заколя с ножа изведнъж. Колко е много ръце. И рип. Готик, има ли други случаи, които изолират звука, освен тези, с които си? Да, има много такива модели, ма повечето са скъпи. Ма... Те се казват просто noise cancelling слушалки. Оу, шът. Това се влюби в мене. Почна да ме защитава. Аз кеф. А, любов. А вие съзнаете ли, че не сме намерили нито една машина за даряване на кръв, не? Justice. One makes you larger. Iron, X-Lax и... Pretty Fly. Nice! Вече имаме три орбитала около себе си. Нямам никаква идея за къв са ни предположение, че сърцето ни е някъде в това бебе, ама... Кой е солнат сега? И ще умре в ъгъла. Решил ли си следващата игра? Може би. Това изглежда апетитно. Но пък нямам никаква идея как да го взема. Може би бомби да пробвам. Може би бих пробвал бомби, често казано. Мога ли така да направя? Уп. Точно. Право го взех. Знаеш кога се отказвам преди да умра? Тя че се притесня. За малко съм убим. Тя е земено сърце от етка. Ама кеф звука на сърцето. Глоп. Глоп. Глебам ти от 2014, не? Найс. Иначе това с изолирането на звука не е чак толкова готино ме някои питате, защото не чувате ако някой ви говори нещо или ако нещо стане. Апартамента ви се взриви, няма знаете. Яка инвестиция. Къде е магазина сега, защото искам да си купя нещо. Ту-ру-ру-ту-ту-ру. Къде е тайната ми стая ся? Дали е тука тя а-а? Дали има в днешня? Това е контракт. What the fuck? Missing page и във пиора на мейс уев сефер. Мисля много значението сърце, ама вече ма беше намелил сатана. Добре. Saving private run. Опит 2. Добре, явно това сърце е някакъв... Пак? Добре, това сърце сериозно ли е смисъл? Сърце е излез от там, моля се, няма да го мога да го преживея. Аз се тръгвам, чао. Това сърце е против мене просто. Здрасти, как си? Супер. Yes, yes. Назад, назад, демоне. Уу, шед, виж какво става тук. Pretty fly. Fuck down, I fuck you. What the... Why chat? Oh my god! Ооо! О, е, чат! О, е, живота ми е хубав! О-о! Чай да обезвредим този череп. Чили бе, човек, за който се тук е, моля се тук е, моля се тук е, моля се тук е, о, господи, защо ме наказва с грип? Бум! Това не ми даде нещо. Ало, магазина ми е на леш между... Магазина... Ало, късмета ми се да кажа, че е на леш. Яйца? Уч! Уч! Знаеш какво? Айде да се фъкаш с този телепорт към отвъдното, а? Айде да се фъкаш с него, аз се отивам, чао! What's up? Пърдо се костава, жето слава. Игата стана GG, чакай малко, чакай малко.
Сам трябва да намеря... Е, стига бе, Curse of the Lost, сериозен ли си? Как мога да изглеждам аз? О, да, фак. О, я, аз съм... Детето паяк. Каква? Pretty fly. Pretty fly. Lemon. Pretty fly. Значи да, чувствам се бая опната, ако трябва да съм честен. Така ще имам много яка стрелба. Гага, о май гад, каротинаха се разъли се. Уи, уу, така как се завъртя с стрелбата. Батерия. Оставим ли така? И пак сме с това Curse of the Lost. Направо ме е лошо чат. Направо ме е лошо от Curse of the Lost. Много да кажа днеска. Локдаун, ма разбира се. Кутик, мислиш ли да снимаш на Armored Battlefront 2, ама онлайн? Yes! Yes! Скоро. На вас харесва ли ви Battlefront 2? Добре, чат, искам да ми кажете сега, какво мислите ви за Battlefront 2? Това зависи... Това, да, това може да отговорят и хората, които гледат в YouTube. Между другото, благодаря много за подкрепата на анбоксинга. Анбоксинга на PlayStation 4-ката. Толкова много хора нацъкахте линка, че направо озон са доволни, за което ви благодаря. Другото нещо е, че имам над 900... Не, над 1000 коментара на този клип. Готов се да ги прочета абсолютно всичките. Виждам кои игри ми предлагате. И може би скоро ще стримам от PlayStation 4 игрички, обаче главно ексклюзиви. Shot Speed плюс Damage Up, това е хубаво. Damage и Shot Speed Up, живота е готин. Само че какво е това пред очите ми? Това Satanic Bible ли? Нали така, чакайте сам да не объркам картата, защото... не картата ми. Май ще взема това за жалост, май тук свърша хубавото време, ако трябва да съм честен. Чакайте сам да направим нещо предварително, не така. Йоп, май тук свърша хубавото време, взем този Satanic Bible и си давам черно сърце. И си давам черно сърце. И си давам черно сърце. Защото, какво да ви кажа, също ще фърда тот тъп. И също ще... И да, това е края, съжалявам. Recharge headset, това е лошо сега, как подява ли те да ги направя това? С жалко ти ми искат да умрат. А нямам кабел с който да ги заредя. I can see forever, това е яко. Мерси за което. О, е, веднага, веднага се свърши работа. О, малко да настъпиш и бъде. Да, слушалките ми умират и нямам кабел с който да ги се свържа. Той епизод е изпълнен с технически проблеми, what the fuck? Така, продължаваме нашето приключение. О-о. Добре. За малко да мъж житни лазера. У, батерийка, супер. Ама ще изям след малко. Сега още една стаечка. О, тази стаечка ще е лесна. И тия са слонати. Найс. С другия айтъм можеше да си даваш безкрайен демидж. Но забравих, че имам малкото сърчице. Прав си, бро. Ама пък тогава можеше да умра. Вярно, че можех да си давам безкрайен демидж, ама сега пък мога да си давам... Йот. So, гледайте какво става. Йот! На корем. Иначе да, мисля, че си прав. Габи няма да ми пробие дупка на бузите, да. Ако се чуете за какво става дума, Габи ме беше целунала с едно лилаво червило. Червило и изглежда се на дупка на бузите. Боле, хората така го приеха, не го приеха като целувки. Да, бих дал клип за това. What the fuck? Това беше най-хубавия чест. Откакто попа дойде, вече живота ми не е същия. То пък... Такъв фани са това лайна. Ай слезай, бе. Тега, бе. Заколен. Заколен! Оф, ние пипали ли сме някаква част от гъпи въобще? Не, нали?
Но сега не е толкова сбавен рън без Денедж. Също Денедж е доста готин. Curse of the Unknown. Но тук няма кой да новам тук, ако трябва да съм честен, така че. С Богом да носте щастливи. Един, че имам много мощна стрелба. Стрелбата ми е много мощна. Демиджа е много готен заради... Имам че... Стрелям бързо, стрелям по 4. И те са раздвояват всичките всъщност? А, фак, бе. Може да прави по 300. Ася. Мале! Чекай, нужно на един тик прави колко половин бомба, не? Црък, црък! Но по-готвено с гигантската стрелба. Е, да бе, ама ако умре няма да е готвено. Аз това да предпочета хелта, просто защото това ми гарантира, че няма да умра. И ще мога да продължа с ръна, пък в честа може да станат много опните неща. Да, фул! Как си днес, ще има ли Стардио Вали? Може би ще пофармим малко, може да направим малко винце. Ако ме плюе. Този гаден призрак. Е, гаден призрак. А отдавна не съм оцелвали сякаш. Не че се оплаквам, дяма, нали? Бляка. Ко казвате все пак? Да, знам, че не съм снимал на клаша в конце много време, ама... ще го вземем. Вече почва да... Сега сигурно ще ми даде всичките части от гъпи да мога така да ми е гадна. Не съм взел главата на миналото ниво, нали? Pretty fly. Днес един от моя клас, аз съм седми, написа дума от две букви с три грешки и думата беше юг. Той беше написал и ух. Ой, това за първи път го чувам. Добре, аз имам въпрос към чата. Как е множественото число на кон? Да, отговорете ми как е множественото число на кон. Да, дали някой ще познае. Да кажем. Да са награди от 1000 лева. Коню е точно така. А какво е това? Едната точка, какво правиш ли? Rerolls all of your item. Не искам да ми рерол не всичките айтеми. Искам да се ходи. О, не тази стая. Какво става, Гарди? Окей. Можеш ли да ме чарниш, а? Оп. Не можеш. Готиче... Сетанче... О! Молеца! Ще има ли Стардио Вали? О, ще има Стардио Вали. О. О. Потече. О. Потече. Ех, майко. Ех, майко. Ех, майко. Как боли. О, щит на черне. Fucking shit. Аз не мърдам, бе! Еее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 ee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 
Не, често е ли делирум? Често е ли делирум? Често ще е по-забавен, фак делирум. Вземе се гличоса там, въпреки че съм безсмъртен, може да го убия. Той делирум не е толкова интересен бос, като трябва да съм честен. Копрето 4 или Stardew Valley. Честно казвам Stardew Valley, особено ако добавят мултиплеер, според мен ще е бомба. Кабум! Какво е това? Лъкъп! Уау, сметаме най-после над нулата. Чакай се малко, това стелях на крил. Double with shot. Какво става тук се? Чакай да видим, какво става тук? Опс, това беше грешка, да го направих. Еми, кот такъл. Кот такъл чат. Ой, еволюрах бе, букворм, найс. Еми, сега ще трябва малко на крил. Вече съм праскачка. Мога да бия по диагонал, което не е толкова зле в някои ситуации. Какво става, бат Гоши, как е живота, бро, да бъдеш в най-апнатия рън някога? Аз съм... Колко с косата 47? О, шити, той има такова също като не. Не го убивай. Не разбрах. Дай на дебеля. О, тази гъба беше гадна, нали чат? Това ли беше гадната гъба? Или не помня, някой може да ми каже, имаше една гъба, дето ти намаля демиджа. Това ли е тя? О, е, стига бе, сега ще взема да ме убиват. Не мога да се чаржвам. У, супер бомба. Супер бомба. Това не е така. Speed плюс engine. А, добре, супер. Не ми трябва рейндж, ама спида е винаги да бъде дошъл. Брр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 рr Два пъти не можах да се заредя бримстона, но обавно се зарежда. Ще така по диагонал като стена. Това беше грешка чат, аз си мислех, че... Мислех си, че нещо подобно ще стане, ама не... Фак мен. Уф, че сети в тъмно. Кой е това е? Telekinesis, the power of your mind. Ха! Не знам какво прави това, трябва ми хелт. Така че си остана с хелта. Ще имам епизод на Paladins, как играй с някои от нови игра, че има нови игра. Може би ще е пусна да разцъкам няколко часа, може би. Това беше яко. Точно пресметнато. За тия босове. Иначе да, бих цъкал Paladins, само ще видим кога ще. Смятам декември месец да снимам на много различни игри и да качвам страшно много клипа. Може би по два клипа на ден ще се опитам да стигна. Видим дали YouTube ще се стига. О, е, Money is Power. Колко демидж? Плюс 3,60 нещо. Уоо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 оoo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 
Особено като правите така. Как то оцеля се? Бле. Чест? Да. Малко ми прецака щита, ама не ми пука. Това е тайната на блие. Чекай сам, къде е това? Ноак бут. AMD FreeSync според мен се струва, ако смяташ да ползваш AMD видеокартата и искаш да си вземеш монитор с FreeSync, е много яко, защото като си пуснеш FreeSync и нямаш никакъв screen tearing. Аз на принцип... По принцип би го ползвал, проблема е, че когато съм с OBS, OBS малко не го харесва. Това е причината да го спирам. В някои от игрите или да скапам игрите на 60, защото иначе ако стримам на игри, които
кадрите им се качват над 60, например, и ви някакъв подвижите на следващото видео. Ама да, FreeSync е готин, пък и FreeSync мониторите не са толкова скъпи, колкото G-Sync мониторите, доколкото разберем. Уф, майко. А много малко често ми паднаха сякаш. О! Знаеш ли какво стана? Някъде по сирата. Така, мога ли да се навръва в него и да му се изхрача на челото, така? С двата лазера едно време. Съден ли? Yes. Добре, продължавам. Дори да умра, аз продължавам. Да, зависи какви игри играеш. Купих си 240 Hz монитор, ама нямам DisplayPort. О? What the fuck? Нямаш DisplayPort? На видеокартата ли? О, да. А тъпо вече. Сега ще покажа как се умира. И пак ли тоя гарен кър за мапа? Вие сериозно ли сте, бе? Направо не знам какво да кажа. Това предмет малко ма дразни сега. Дед го взех, дед ми направи примстол на такъв... А ню пилха за пирт! What the fuck? Еми, тук ще отключих някакъв нов пил, май. Поне така разберам. Аз май не мога да настъпвам, шипо е. Какво беше това? Имаме ново хапче, което... Супер бал, боинг! Дано да не е боса. Босе! Исках да стана по-оверпауър преди да дойда при тебе, бич. Значи това е най-некъсметийския рън някога. В смисъл, имаме предмети, не сме, нали, мега слабите, ама... Жуто съзнавам, че това доста ми помага за да бия този бос. Тук мога да бия по диагонал. Поставе! Кво се случва с този бос? Оли шит! Кво? Паяка ли го биеш? Кво стана? И задъж някаква купчина цифри. Глеч! What the fuck? Какво става? Махията му не морда. Кусът на мъртъв бос. Е това лукото на въздуха си вие, ще в окопера и си трекне. Аз за първи път го виждам да прави тази зономия. Боса. Па да, ама другото. Да, като го следвате по диагонал, ми се струва супер лесен. Защото май много от атаките му... Може да от факта, че имам 500 рейнча, ма. Като не знаеш къде е босса, е така просто пребой да свеш. Ей, са, виж ли. Добре, това беше лесно. О, майя, че не можеше да намеря, а можеше да намеря още предмети в това бос. Рунта и че... Охо. Това беше най-лесният. Когато сърцето на босса се разтъпка, защото ма е лошо. Или е лесен, защото е забавен. О, да, може часовника всъщност да го е забавен. Ей, ние може ли да се обиколим тук? Имаме кърс. Нинджа, гледай сега. Нинджа тактикс. Хуа! Самурай Джаку! Самурай! What the fuck? Запомните, че е надолу. Добре, на луг надолу е. Надляво е надолу е. Самурай Джаку! Перфектно. Самурай Шиту! А, стига. Знаеш кога искам. А, умирам. Аз съм слаб. Искам да намеря някакви босс румове, ама
Да, нали се струк, това съм често тъй, че ай направо скъм. Делириум е жена, кой каза? Искам видео доказателство. Нейната ваджайна. Вярвам. Торън беше изморителен. Голима в този чест! Уиху! Аз съм аз сте Торън. Това за тупата ли е? Делириум няма топки. Майката плаче, че дръзи се кръста, най-после приключва. Айсък пуши много е подпалил с всичките си снимки. Студия на мощта, като си е платил парното. Използва сълзите се за стопля. Рип! This human, we may never know.